за ролята, които разпадат и сега ще се приключат след 3, 2 и... Оп, ето е за рода и като вече се рода. Сложи система. Ако сложи повечето в крепкото е добя. Трябва да го препоръчвам. Аз ще го препоръчвам. Народа по-бълко да се седат песен и да се държа пеят. Мозъка ми 24 часа. А те ще пее. И това е всеки ден. Дате, шефе, варите най-добри. Просто... Я съм... Това ще взема човек, колкото ще е. Ето това винаги ще слъкам каката е. Махай се от телефона. Сега роля ще си махам това. Ще има втора. Няма да има част. Да се гледам. Сега гледам, като и такива. Ще има като гледам втора част. Не. И да, ще има втора част на косата. Косата ми не е баш дълга. Това не го гледате, че това е другата. И така. Така че е много хубаво да се изкъпта, че понеже в тежи. И ще има втора част ще има на косата. Решенето ще има втора част.